3 котета. Черно, сиво и бяло видели мишка и се хвърлили подир нея. Мишката скочила в кутия с брашно и котетата подир нея. Пъхнали се всичките в кутията с брашното. Мишката избягала, а от кутията излезли 3 бели котета. Трите бели котета видели на двора жаба и се хвърлили подир нея. Жабата скочила в един стар кюнец. Котетата подир нея и трите минали през кюнеца. Жабата избягала, а от кюнеца изскочили 3 черни котета. Трите черни котета видели в езерото рибка и се хвърлили подир нея. Рибката избягала, а от водата изскочили 3 мокри котета. Трите мокри котета тръгнали към вкъщи. По пътя те изсъхнали и станали пак черно, сиво и бяло.